от трудните дни в живота ми. Баща ми работеше в печатницата и предложи работа да изкарам допълнително някой лев, като я промотираше така доста добре. Започнах работа, тя беше вечерна, някъде от 9-10 часа вечерта, може би. Имах едно пале пред себе си и започнах да влагам вестниците, влагам. Справях се така доста успешно, но се загледах, че хората покрай мене са в пъти по-бързи, И взех да си замислям, че за да се достигна и това ниво, голяма част от живота им е минала точно там, на тези вестници, да правят абсолютно едно и също нещо, като на конвейер, като робот. И тогава осъзнах, че такова нещо не искам да ми се случва на мене и че каквото и да работя ще е различно от това. Да знаеш, че съм направил много хубави супички. Лещичка и шкембе. Бях сготвил миналата година боб. На човека толкова много му хареса боба и ми каза, вика, аз съм овджия, моля ти се запази ми боб. Викам, що не ти запазваш, ти запаза боб. И идва и ми носи фазани, луканка от сърна, дивечови луканки и като цяло месо ми донесе много човек. А не е длъжен. Мисъл, малките жестове какво правят. Йордан, който държи тук с Николай, той ми е съученик. И ми каза, искаш да дойдеш за един уикенд да работиш, аз му казах да. И толкова ми хареса тук, че си останах. Карал съм и по 15 дни тук. Добре ми се отразява, но вече след 8-я ден си измаряш и почваш вече да искаш да си слезеш в града. Така, на здраве! Добър ден! Добър ден! Чичи, ако знаеш кой ти водим, брат. Къде ще ти направим селф на колата, ама вика май. Елата, Янчо, и малко се забавихме днеска, ама... Едно време майка ми викаше, ако не ти се учи, хващи планината и то гората, нали сеш това лафа и то така стана, общо взето. Абе, Чичи, супер става, брат! Тия какво казаха ли? Чакаме включване. Включени са врати, дограми, камъка е задвижен, скоро трябва да тръгнем сам. Много добре. Добре, че е нашия човек бригада Ватенов дом. Занимаваме се тук с заслона вече 5-та година. Ще стане и с Ники, нали, с братовчеда. Той е тук цял живот по планината. Ние сме си заедно, цял живот. И това е нашето призвание тук, да сме сред хората и да помагаме на хората с каквото можем. Бате, тук всеки хора се и мало е такива случаи, където издират, бате, идва тук полицията, тежки престъпления, нека престъпник нещо е направил в София, бате. Избегал е, издират тук по Витуша. И то даже не един път. А вие криете ли ги такива хора? Да, бе, ще крие. Как ще крие? За един приятел питам. Зависи от сумата. На хижина годината, миналата година спечелихме награда 5000 лева. Те са, нали, недостатъчно за този ремонт, който сега го правим, но така или иначе трябва да инвестираме пари, нали, тук в заслона. Влагам много неща, освен средства, много желание и старание, защото наистина искам нещата да се получат хубаво. При нас е сложно вече с Ники, Ники има 2 деца. Не мога тук, аз ако нямах жена и дете, тук ще си седат постоянно. Нищо, разбираш, няма какво да правя в София. Даже като му кажа, че отивам, нали, петъка да кажем, като тръгна, и той реве винаги. Нали, ниска горе да вика, не е татин черни връх, не е тати черни връх, ама то няма как. Парах подмям. Малко, ама. Иначе беше доста по-зле положението, ама направихме ремонт. И общо взето, това е тук, с което разполагаме. Тук по някой работим по 4-5 човека, като има много хора. Опачката, като е домечката и трябва да се бързи, защото хората се изнервят, разбираш. То ние правим каквото можем, защото все пак е малко, защото
Ай, сеш като сплез тук 4 човека, какво става 5? Янчето, братчетката Весня сме за никъде. В смисъл, доста ни помага. Много е готина. Тя е доста по-емоционален човек от всички нас. Пепеляшка тук ли е? Здравейте! Заповядайте в нашата малка скромна стая. Това е на Яна стая. Това е на Яна стая. Най-уютна стая в заслона. Ама не е последно ще направим. Това е моето специално легло, само аз спя на него, защото само аз съм привикнала как се спи на това легло, тъй като е като лодка и трябва да се нагласиш по много специфичен начин, за да спиш комфортно. Но аз вече съм навътре в нещата. Както може да видите, тук е със специфичен режим на влизане, тъй като вратата е леко нисичка, но ние сме свикнали. Честно казвам, ми е като вторият дом. Аз тук си имам стая, имам си хора, които са ми като семейство и семейство включително истинско и наистина Йордан и Николай. Те са ми братовчеди. Те малко така неглижират нещата, не ги приемат толкова на сериозно, а те не са и длъжни по принцип, но са вече големи хора и трябва да могат да разделят удоволствията и забавленията от работата. Аз тук, бе, не пръскай в храната, бе, какво ти става, бе, мисли малко с тази глава, бе. Доза лудост тук не мога да премериш. Тук трябва да си луд, иначе не стават нещата, разбираш? Тук от нашите хора е един нормален, няма със сигурност. Здравейте, другари! Днес ще ви покажем средностатистическия турист на Витоша Маунтин. Let's go! Чакай тук да си свалим кафните комбинезоня. Здравейте на всички! Как сте? Една салфетка ще си взема. Да, не се притеснявайте. Извинявайте, но Не, нищо, да. Мога ли тук да я изхвърлям? И само, ако може така чорапите тук за 2 часа да ми изсъднат и ще си хода, нали не ви пречиме? Всички са много интересни личности. Значи, като почнем от Йордан, винаги стават шегите с него. Както се изруси, му викаме Еминем. Почваме да се шегуваме с него. Малко ремонтите установки, ама няма как да се. Такива истички са фанали в работа. Без вица не става. Ай, на здраве. Браво, Ники, много добре се справяш. Мене? Да. И идва най-яката част. Сядаме на маса. Ало! Тук свършва генерацията. Моля за внимание. Трябва да ви кажеш. Да, бе, ще слушам я. Искам утре в 8:30, пани ме скара. Искам утре да сме мотамо. Сега искам тук, как се вика, преди да си тръгнем и всичко да е. Разбираш? На здраве, На здраве, какво? Айде, майстро. Айде! Майстро! 17-та симфония готова. В един момент, когато парчето стане късно при тебе,
Може би трябва по-слабо да натискам. Ние сме бригадата по дезинтеграция. Стой! Добре, ти не се ли храниш, бе? Ама как ще, докато те снимат, че си храниш, ще облизваш сандвича така? Мене не ми пука по принцип, брат, разбираш? Сме доброволци. Ние сме хора, които постоянно идваме тук в своите свободни дни и имаме желание да помогнем на хората, които имат ангажимента към поддръжката на чайната. Бате, тук положението е антиконки, значи... Даже не знам откъде съм ги събрал тия, честно казвам. Кой да отрепаш, няма да бъде. Ако може по две. И тук като дойдете, как се чувствате? Не мога да ти отгоря цензура. Дамите на цензура няма. После ще цензурира. На 2 коняка е супер. Пато! Ти нали нямаш да пиеш, бе? Гледай, разбираш ли ме какви съм? Брате, бат, Веско, брате, си сипал ето такъв коняк, аз няма пия бира, те ти лут ли си? Ваш повъртлет. Броил съм ги. Чакай. Броил съм ги, под бройка са ми, точно са ми. Точно си. Ето, сега ще кажа, сурови са, не са добре. Ох, обичам го това място, вата некой път ми писма. Мисля, има си удоволствие, ма си има и цена. Болите кръст, болят те крака, но каузата е готина. Дългодиме на планината, на истинските хора, които се качват. Бат Серго, добър ден. Кое изкачване днес? Днеска ще трябва да видя в хрониката. Първо бяха 100, след това някой ми каза направи ги 365 една пълна година и след това станаха 1000. 1000 аз си ги реших сам. Погледнах снощи в справката, утре е 680-тия пореден ден, значи днеска е 679. Това ежедневно ходене изключително ме държи. И даже не си представям, че ще се наложи в някой момент да го прекратявам. Моят живот е съвсем обикновен, повече отколкото всеки би предположил. Цял живот съм бил в системата на винарската промишленост. Имах сериозни проблеми с приемането на твърд алкохол в продължение на 27 години и в такава среда, в която може би човек трябва да е много устойчив, за да не се подаде. Те сутрин пиеха много рано, още в 6 часа бира и преди 12 започваха на твърд алкохол, преминаваха и така. Тежките последици са, когато се отрази на душевното състояние, а не, че като се не погълнеш голямо количество и ти става лошо и те боли глава и това нищо не е. Когато се справиш с една зависимост, си застрашен веднага да се включиш в друга такава зависимост или подобно. Имам 47 годишен брак. За съжаление, точно преди скоро ще станат 5 години. Съпругата премина във вечността, светла и памет. И то половин час след като навърши 66 години на рождения си ден, издъхна в ръцете ми. Беше изключително натоварващо събитие и от тогава живея сам. Ако ме наблюдава, предполагам, че не се радва много, защото тя не приемаше моя стремеж към такова... За нея това ще бъде безцелно ходене. Тя не обичаше да се шляя и да ходя безцелно. Аз имам такава склонност от много старо време. Този залог, с който съм се захванал, той всъщност много ми помага.
Трудно е да се обясни. Това е някакъв вид, някаква особеност, която ме крепи, която ми дава сила. Направо лъжех. Отивам да пия на чайче. Сега един мой любим Митко оставил нещо за мен да видя какво е. Ще те почета. Бутилка. Ами не, бутилка, аз не пия такива твърди алкохоли. Нещо за мен е спешно. А то цвят добре. Привет, не, ама страхотно по стената мина, ама много жега. Изпреварих естествено един мъж. А коя е най-голямата тайна, най-жаждостото нещо на света, вечната младост? И ето, аз ви давам една рецепта, най-простата. Всеки ден правете шпагат. Извор на жизненост и вечна младост. Това го чух от една жена, красавица на 100, близо на 100 години, малко под 100, и тя каза, че всеки ден прави шпагат. Това е рецептата. Майчо шапка слава. В планината човек се чувства най-добре, защото планината няма мнение за него. И той се чувства автономен и щастлив. Но това важи за всичко. Това е за баланс. Чакай, тук не ми е рав. Тоест да застанеш така и така. И може и така. И така, и така. Право. Още малко. Еми още. Той обаче по-добре изпъна на коленете. Спъни си коленете. Коленете, че него бяха изпънати. Браво, бе, момчета! Еми, браво, това е мъжкия. И когато се срещнахме с моя любим човек, аз го зарибих. Аз много обичам хората, но не всеки човек. Не можеш да обичаш абстрактно, обичаш конкретно. Не планината е виновна. Виновно е самонадеяността на един човек. А той зодия лъв, нали? Винаги трябва да бъде първи. Точно това е. Но напротив, аз ходя и ходя по същите маршрути и си спомням миговете. Изобщо това не бива да убива желанието да ходиш. Напротив. Той имаше и много хубави албуми, издаваше, както и да е. Но човекът си отиде и се разтвори в планината. И в един момент си казваш, да, той не устаря, той си остана там, в любимата планина. Красива смърт. Тъй като миналата година ми беше доста ангажирана и искаше ми се просто да лета и реших да си взема мотор, за да мога да го правя когато искам след работния ден, по заля слънце. Чисто логистично е много по-лесно. Това за мен е много така лично място, емблематично и всеки път, който идвам ми е много добре на душата, наистина се чувствам свободен. Сигурно ще пия един чай надолу, да. Звучи доста сюрреалистично, но е реалистично. Температурата в общи линии е само една цифра. Аз също и казвам, че Черни връх и Черно море за мен са едно и също място с различна морска височина само. В зимата даже ми е по-приятно, защото малко или много така, тук има един път надолу, където се вижда част от него. Надолу става равен, му викаме магистралата. И аз зимата няколко пъти вече съм се качвал и назад. Върва назад. И ходенето назад е много полезно за коленете, тъй като иначе малко се нарушава баланса на мускулите и оттам започват да болят колене и така нататък. Обаче сега в тия камъни не става. А тогава като си падне снега, като го заглади и си става магистрала. Даже и по-бързо се качва човек през зимата, по-приятно така. Черни връх си е ветровит, ама пък може би този вятър отвява тия, които не са за тук. Много ти благодаря. Стане, не?
Надявам се, колкото да го запаля, сега ще видя да го вържа. Виж, ако не ще търся друго. Супер, много ти благодаря. Отивам да се боря. Малко ремонти на Черни връх. В случая след като кацнах и се опитах да излета, ми се скъса въжето, с което паля мотора и го стартирам, без което не мога да излета. За щастие мисля, че мога да го оправя, тъй като иначе пътя надолу е доста дълъг, пеша, което в никакъв случай не ми се иска да се случва. И се надявам до няколко минути да мога да съм във въздух. Ники беше така добър да ми услужи с шестограм и с едно въженце, което евентуално да смена и да мога да запаля отново мотора. Иначе... Всъщност няма иначе. Ще го запаля. Няма други варианти. Аз сега ти давам възможността, както ти пожелаеш да се казва този филм, такова ще сложа заглавието. Това е велик въпрос. Аз предлагам да се озаглави резерват за автентични хора. И това вече носи посланието. Искаш ли да бъдеш автентичен човек? Качи се на Черни връх.